Здравейте, аз съм Светослав Караджов, на 19 години. Тъкмо завърших художествената гимназия в Пловдив и пътя ми ме доведе към АРК. Покрай самата академия от едно много голямо студио тук в София, Game ми предложиха стаж при тях и сега освен че посещавам лекциите ми тук, съм и на full-time internship при тях. Много случайно го научих, като го разбрах от Instagram и като поразузнах малко повече, защото ми хвана окото, разбрах, че Антони го води и след като поразучих още малко по-надълбоко, разбрах, че той е участвал в проекта Wall-E, който ми е един от най-любимите ми анимационни герои. Оттам видях, че става дума за гейм дизайн, за character дизайн, за различните неща, които можеш да учиш и реших да се пробвам и да кандидатствам и честно казано, това ми беше най-добрата стъпка, тъй като съм доволна от това, което успях да науча. Целите, които си поставих, бяха да мога да взема и да науча колко се може повече и честно казвам съм доволен това, понеже то ме, така да се каже, натисна ме да продължавам да се развивам, усъвършенствам още повече и още повече и още повече и съм доволен, честно казвам. Любимите ми лекции със сигурност са концепт арт, лекциите по концепт арт, понеже аз искам да се занимавам в тази сфера. Те са водени от двамата, или може би поне според мен, двама от най-големите професионалисти в България. И самите лекции протичат по изключително интересен начин. Имаме лекция, която ни говорят за на теория нещата. След това самата лекция приключва и се минава към по-практическа част, в която ние рисуваме, учителя рисува редом с нас, показва ни различни неща, различни начини, съвети и типс и съответно оверпейнтва върху нашите работи и ни показва как те могат да станат по-добре. Мога да кажа, че целта ми се реализира, защото тук всъщност ни преподават професионалисти от индустрията и това аз няма как повече опит да взема от това, защото наистина няма друго място, на което да мога да взема този експириенс. В началото на записването ми не бях сигурна в каква позиция съм, в коя посока тръгвам, тъй като имам различни интереси, да моделирам, да рисувам. Беше ми интересно всякакви лекции относно level дизайн, mission дизайн, но не бях се насочила в определена посока. Сега мога да кажа, че знам, че искам да се занимавам най-вече с character дизайн, да ги измоделирам, което е 3D character моделирането и най-накрая да се анимират и да мога да видя моите герои как им вдъхвам живота.